Какво е това? Не знам. Или някой отвори гробница на мумия. О, да! Това е стомахът ми. Крещи ми, че е гладен. И аз ще се крещя, ако продължа да чувам стомаха ти. Затова си вземи нещо от автомата. Шар, предизвикваш ме да изям едно? Казах, не те предизвиках. Не вярвам, че ме предизвика да ям това. Ти си луда. Не те предизвиквам. Все пак ще го направя. Давай, сметай, дори не знае какво е това. Аз започвам. Ти си кукло, жено. Трябва, че го ме предизвика. Защо го направи, Шарлот? Не знам. Казах, че дори не знае какво е. Напротив, това са яйца за създанието, което изобрети. Какъв вид е? Ами, взех органичен остатъчен материал от извън земята, който падна на главата на Рей. После го комбинирах с ДНК от алигатор, от язовец и от як. Защо го направи? Шарлот ме предизвика. Не съм. Ти си луда, Шарлот. Какво щеше да стане, ако беше изял едно извънземно яйце?